За Йорго. За Йорго. За Йорго. За Йорго. Да. Много интересен и много нужен фильм. Ами аз мисля, че всичко ме виждат. Това множество, което ми събрах. Искам нещо да кажа не за моя филм, не за вашия. Когато бях доста малка, баба ми Елисавета, на която аз съм кръстена, ме заведе в нейната спалня и ми показа в гардероба, къде си е приготвила дрехите за погребението. И аз усетих това, първо, че бях много травмирана от това, че тя такова нещо ми говореше. Въобще аз съм била на 6-7 години, сигурно. Обаче го почувствах като някакво голямо доверие към мен. Че аз бях първата внучка, винаги съм била най-голямата. И това място го помнях през цялото време, докато тя ми беше баба, аз бях внучка след това. Но така и не пристъпих до този шкаф и не погледнах дали тези неща са там. Аз не бях много голяма, когато баба ми почина. И първото нещо, за което сетих, когато разбрах, беше да кажем всички, че тя е готвила тези си дрехи там. И всъщност с тя ги погребахме баба ми Елисавета. И вашия филм така много ме докосна по тая причина, защото пък аз не съм имала възможност много да общувам с баба ми. Тая интимност около подготовката за смъртта е останала един от най-ярките ми спомени. Така че благодаря, че сте направили такъв филм. Много благодаря и за вашия филм. Това е много нужен, защото запознаем с Йоргос, с тази художник. И искам да попитам, на по-украински си казвам, як це бути взагалі родичкою такого знаменитого художника? І тут же друге питання, який взагалі оцей шлях до коренів своїх, щоб дізнатися про свої якісь корені? Він сложний, чи з якими стикається людина з складностями взагалі в цьому, ідучи по шляху дізнатися про своїх предків. Сергій пита. Нямам терпення да розберемо. Той въпрос. Сергій пита, какво е да усещаш, че си родина на таких уникален човек, който има имаше такъв талант. И какво беше самото пътуване за вас до търсенето на своите корени? Какво усещахте и какво чувствахте по време на... То се получава като нещо като разследване, да търсиш нещо за себе си. Разбрах. Правнучката на Вонарополос е 16-17 години по-млада от мен. Аз не съм тази във филма, но благодаря. Доста хубава, доста хубав глас има, много е артистична, но ще ви кажа някакви неща. Всъщност, този филм е така едно спонтанно деяние, когато внучките наистина на Вонарополос и правнучката дойдоха за първи път в това място. Ага. Понеже ние бяхме подготвили вече това дарение на тези картини, които се намират и сега и са постоянна експозиция в Созопол. Тази инициатива с паметника вървеше вече и аз си казах, ако не снимаме това нещо, нали, ще го загубим като среща. И всъщност се обадих така около една седмица преди това на моят оператор. Той беше зает със Златната липа в Стара Загора. Въпреки това му казах, там идваш просто, няма какво, там си. И този филм е сниман за два дена на Прима Виста, като включително поемата, с която завърши правнучката, я накарахме да отиде на това дърво, където тя просто се разпадна. Според мен за тези хора, нали, тези изгубени корени и тая прекъсната връзка е нещо много тежко, но едновременно с това, както виждате, и всъщност както от дядо им, така от тях притворено в нещо позитивно. Ана така да
до това дърво и аз казах, сега ще прочетеш тая поема и ще запишем, и тя състави цялата емоция, в която. Също според мен тя се събрала в това стихотворение, което наистина доста така авангардното, написано в ранното творчество на Биргос. И тя прочете това нещо, да гнаш един за път и така свърши нашия филм. Всъщност и според мен това е за тях, да си наследните доста, доста тежка работа да си. Отговорна. И тежка е, защото не си така, това ти не си еди кой си, ми ти се внука на еди кой си, mm-hmm. Това е много сложно нещо. Според мен, но тези хора, пък, грижайки се за паметта на своя предец и бидейки щедри, защото те не се занимават така да държат това наследство и да само нали, при нашия време ще ви казваме по-маничко, нали, те са много щедри. И според мен това е начинът да се работи с паметта, а нашия филм наистина е единствено само да напомни и да така по света да показва колко хубавите идват чужденците, също и българите, които не познават тази изложба. Другия път, като отидете в Созоково, видяхте къде е галерията, дори на плана от 1910 година. Така че това от мен стига, не ме питайте, защото няма време.